Депресията е комплексно емоционално разстройване в биохимията на мозъка. Добрата новина е, че депресията е само в главата ни. Не се забелязва отвън, както ако някой има крив нос. Не причинява кашлица, куцане или други странични видими ефекти. Лошата новина е, че ще трябва да изгледате това видео до края, за да разберете как да разкарате депресията. Но преди да започнем, нека уточним нещо. Ако страдате от депресия, вие сте стигнали до там, поради начинът ви на живот. Поради мислите в главата ви. Бебетата не се раждат с депресия. Вярно, че плачат, когато излизат, но евентуално спират да плачат по някое време. Как точно тези, които имат депресия, са стигнали до депресията, е трудно да се каже. Една от причините може да е промяна на средата, в която живеем. Може да е работа, може да са навици, може да е храната, която ядем, стрес или някоя травма от миналото, или много други причини. Направил съм видео, което можете да изгледате тук. 6 признака, че страдаш от депресия и не знаеш. Сега, за да разкарате депресията, трябва да искате да промените начинът ви на живот. Трябва вие да искате да се промените. Сега ще си кажете, хапче душата, аз като събуря сутрин, прекарам още 6 часа в леглото, гледайки един и същ сезон на Силиконовата долина. Нямам желание за нищо повече, човече. Съгласен съм, не е лесно, разбирам. Бившата ми се реше ръцете и краката постоянно. Когато излизахме навън, при приятели, ми беше трудно да я накарам да общува. Беше изключително срамежлива и притеснена сред хора. Но с мен беше много спокойна и усмихната. Даже се опитваше да ми се кара понякога. Научих много от нея. Но дори и да вземате лекарства, наркотици и алкохол, когато ефекта им се изчерпа, ще бъдете пак там, откъдето сте започнали, че и по-зле. А причината е, че депресията не е болест, а състояние на мозъка. Трябва да действате, за да промените това състояние. Буквално, вие да станете и да почнете да се движите. Дори най-тежките случаи на депресия се лекуват по този начин. Чрез действие от самия теб. Най-лесно би било да се ядосате и да си кажете майната му. Ако трябва да изгледам 4-5 видеа, ще ги изгледам всичките по два пъти. Ако трябва да изфърля леглото си, за да не лежа там по 6 часа сутрин, когато си отворя очите, ще го запаля и ще го изхвърля. Ще направя каквото е нужно и никога повече няма да се чувствам като парцал. Да, на това ще ви бъде малко трудно да го направите. Не защото не сте купили вие леглото, вероятно, а защото депресията стъпва по търлички. Не е грип, който ви ударил изведнъж. Ето любимото ми решение. Ако някой друг дойде и запали леглото, тялото ти ще прилива с адреналин. Това ще те изстреля от леглото като куршум. Представи си буквално, където и да си легнеш вечерта, някой идва всяка сутрин, докато спиш и ти пали леглото. Аз бих започнал да спя по пейките в парка от страх. Но ето главният проблем. Ето главният проблем с това решение. Ако този някой не се появи, какво ще правиш? Трябва ти друг вариант. И ето тези видеа може да ти свършат работа. Защото не винаги можеш да разчиташ на другите, но винаги можеш да разчиташ на себе си. Тъй като всеки усеща депресията различно, може да ти отнеме време, докато разбереш кое точно ти помага да се чувстваш по-добре. Бъдете търпеливи и не се притеснявайте, все още имате време, освен ако не сте на 50-60 години. Целта на това видео е да се мотивирате, да желаете да направите първата стъпка, да вземете контрол над живота си отново. Но тъй като депресията е огромна тема, над която има стотици книги, статии и изследвания, които не бих могъл да побера ефективно в едно 10-минутно видео, затова желанието ми е да създам серия от кратки заследване видеа, в които депресията ще бъде подробно разбита и пребита на лесни за изпълване стъпки, така че всички да помогнат и на себе си, и на другите. Подготвил съм нещо, което има страшна ефективност. Подготвил съм за вас безплатно обединен курс с целта щастие. Целта ни е щастие, понеже това работи изключително добре. Няма да се концентрираме върху това как да не бъдем в депресия, а ще се концентрираме върху създаване на готини емоции у нас. Ето защо това работи толкова добре. Това е най-важното, което искам да запомните от това видео. Няма как да бъдеш нещастен и щастлив по едно и също време. Невъзможно е. Запишете си го някъде това и го сложете, където да го четете по няколко пъти на ден. Няма как да обичаш и да мразиш по едно и също време. Невъзможно е. Пробвайте го.
ще се убедите сами, че няма как да слушаш две песни едновременно. Няма как да гледаш два епизода едновременно. Няма как да мислиш две неща едновременно. Едната емоция винаги ще преобладава. Което всъщност ми напомня преди време, когато отивах на работа. Точно на 10 метра, малко преди да вляза в сградата, която работех, ме обхващаше една кофа с негативни емоции. Колко много мразя работа си, колко не искам да съм тука, не искам да виждам всички тези хора тук. Те са прости и с никой от тях нямам общи интереси. Мястото ми не е тук. И така с тази нагласа влизах в сградата и започвах работния си ден. Можете да си представите какъв ден имах. Докато един ден не осъзнах, че ни е дадена силата на волята и че чрез нея можем да контролираме всички тези негативни мисли. Когато научих това, започнах да ги контролирам. Започнах да убивам всички тези негативни мисли още в зародиш. И започнах да намирам положителните неща в положението си и да се фокусирам върху тях. Благодарен съм, че имам работа, че имам възможността да социализирам с толкова много хора. Обичам всички покрай мен, поздравявам с усмивка и желая добро на всеки, който видя. Без значение дали този човек ми мисли доброто или не. Правя го не защото очаквам одобрението им, а защото това е истинската ми същност. Това съм аз. Какво значи това? Че щастието ни не зависи от поведението на другите. Щастието ни не зависи от външни обстоятелства, а само от мислите, които сами създаваме в нашите глави. Нашите мисли провокират или емоцията щастие, или всякакви други разрушителни емоции. Затова в следващите епизоди ще вложим цялата си енергия върху подобряване на себе си. Ще изброяваме начините, които не само, че съм наблюдавал как помогнаха на много други хора, включително бившата ми приятелка, но и са научно доказани и са направени проучвания, че работят и при хиляди други. На места ще бъде лесно, на места ще бъде трудно, но ако изгледате всичко, което предстои, е много вероятно да изгубите времето, в което по принцип бихте гледали Силиконовата долина, някой друг сериал или някой друг български смислен YouTube канал. Но тези, които ще инвестират част от ценното си време да изгледат този курс, ще открият начина да действат, да променят нещата. След 2 години да бъдат неузнаваеми. Ще са тези, които не само, че никога повече няма да има депресия, но и ще се влюбят в себе си. Ще се здобият със самочувствието, което те кара да се чувстваш жив. И ще бъдат тези, които ще палят леглата на онези, които не действат. А какво по-хубаво от това да помогнеш на някой да прекоси реката, в която вече си газил. Това е всичко, за което съм тук. В следващия епизод ще говорим за благодарността. Първата стъпка към щастието. Кликни вдясно, за да гледаш следващия епизод.